Здравейте, хора. Това, което искам да ви кажа е, тъй като тук сме само на OpenFest и говорим за open source неща, но много често имаме предвид Linux, Unix базираните неща. Това, което искам да ви покажа е, че всъщност има един много интересен open source проект, за който не знам дали много от вас са чували. Казва се NoSignal. Секунда, само да видя най-вероятно дефекта е в мене. Така, мисля, че ще направим. Да. Проектът се казва ReactOS и всъщност това е един проект, в който се опитват да направят open source алтернатива на Windows. Като тук не става дума за нещо базирано на Linux или въобще на Unix ядрото, това е едно ядро, което е започнато абсолютно от нулата. Този проект е поне на 10 години, лично аз го започнах да го наблюдавам преди около 7 години, когато това нещо беше в много ранен етап. Всъщност това е опит да се направи Windows NT съвместимо ядро, което да е направено изцяло open source. Това е интересното при него. Няма нищо общо с Unix, няма нищо общо с Linux ядрото, няма нищо общо с емулатори, Wine и така нататък. Въпреки че взаимстват някои неща от Wine, те реално само четат какво са направили там. За да видите, че това нещо все пак работи, съм подкарал една виртуална машинка да видите до какъв етап е то. Ако трябва да бъда честен, много е далеч от истината, но все пак това е с Windows. Целта е да е съвместимо напълно с Windows. Сега се стреми да е съвместимо с Windows 7 и Windows 8. ReactOS в момента бултва. Истинския Windows. Взема около 100 мегабайта памет. Това, което се опитах да направя, е да инсталирам TeamViewer. Успя да се инсталира, но за съжаление не тръгва. Другия проблем е, че нямам мишка в виртуалната машина, тъй като не работи добре с Hyper-V. Иначе, какво представлява? Виждате, има си старт менюто, имаме някои от доста типичните приложения в Windows, като например Paint. Имаме командния промпт и всички тези неща са портнати реално. Тоест, те са пренаписани, някои от тях са взети директно, някои от тях са пренаписвани, за да се, просто за да се избегне лицензирането на Microsoft, но нищо от тях не е емулирано, нищо от тях не работи през някакъв емулатор. Това е open source ядро, Windows NT съвместимо и приложенията тръгват под него. Самия факт, че TeamViewer инсталацията тръгна, прием повечето неща и просто самият TeamViewer не може да се стартира като сервис, беше достатъчно да се види, че има някаква съвместимост. Може да го опитате като цяло това, което най-много се търси в този проект е да разпространим мълвата за него, да се чуе повече, защото ще са нужни хора, които да го подпомагат. За сега това, което, с което може да се помага е да намирате бъгове, да ги репортвате. Тези от вас, които се интересуват от разработка на ядра на операционни системи, могат да опитат да направят нещо. Хората са наистина много отворени към помощ и въобще към всякакъв community support. Заформя се някакво community, има доста документация, но писането на една операционна система от нулата в днешно време, знаете, че е нелепа задача. Доста налудничаво да се започне нещо такова. Аз, честно казвам, много им се кефа и исках да го споделя с вас. Благодаря ви.